На 456 страници професор Огнян Герджиков разказва най-интересното от своите 68 години. Томчето е разделено на три – политика, академичната му кариера и пътят му от хамалин на турби с цимент до депутат и шеф на 39-я парламент на България. Книгата представи Ана Боянова, носител на литературната награда Блага Димитрова за роман на 2014 година. По форма книгата наистина е автобиографична, но по съдържание искам да кажа, че това е една изповед. Една изповед с ръка на сърцето, в която професор Герджиков прави едно разголване, но не безпределно и безпардонно. Това е книга, в която той описва най-съкровените мигове от своя живот, най-съкровените свои въжделения. И затова бих казала, че тя е по-скоро неговият честен кръст, неговата де профундис, това, което той изважда от дълбините на душата си, за да го положи пред читателя като пред олтар. За публиката професор Герджиков прочете част от книгата си. Ранната есен на 1988 година. Обажда ми се Александър Томов, тогава съветник в кабинета на министър-председателя Георги Атанасов. Кани ме. Предлага ми да вляза в работната група за изработването на закон за стопанската дейност. Той трябва да дойде на мястото на правилника за икономическия механизъм. Приемам се смесени чувства. От една страна признание, от друга притеснение. Съм ли достатъчно компетентен, за да бъда наистина полезен? Качвата работната група във вила на Витоша, май била на БЗНС и започнахме. След известно време идва ново разпореждане. Няма да е закон, ще е правилник. Добре, нека бъде правилник. Идеята да напише автобиография се е зародила през лятото на 2011 година. В нея има и истории от кухнята на политиката, които не са известни на широката публика. Много откровен, дори самоироничен, в «Аз не бях политик» професор Огнян Герджиков разкрива живота си. Музикален акцент от Средиземноморието в литературното пътуване през погледа на професор Герджиков направиха Ана Боянова и Емил Калев.